аз съм сигурно супер рошава, няма виж? Здравейте, аз съм Маги и днес с мен е Стефи, аз съм в Пловдив. Последите нашите фейсбуци, инстаграми и бла-бла-бла. Ви питахме какво искате да снимаме днес. В крайна сметка решихме, че днес ще си говорим за нашите тинейджърски години и за това през какво сме минали, какво сме преживяли и общо след какви изводи можем да си направим от цялото наше тинейджърство. Решихме, че тази тема може би би била полезна и за някой от вас. Може би минавате през някоя тинейджърска драма или може би с усмивка или не чак такава усмивка се връщате назад към тинейджърските си години. Може би имате нужда от подкрепа, от това някой да ви каже през какво е минало и че не е толкова страшно, колкото може би ви се вижда в този момент. Кажи сега, Стефи, ти каква тинейджърка си била? Тръгнахме от темата от това, че и двете с нея сме слушали Tokyo Hotel, което да. За мен е знак, че сме били мега депрес, мега емо и мега сдухани дечица. Много ми харесваше музиката и най-вече баладите им, което означава, че наистина съм била депресивна. Или Шпрингнихт. Значи искам само да ми чуеш акцент. Шпрингнихт. Аз всъщност преминах през доста периоди в моята тинейджърска възраст. Преминах през много стилове кога музика. Кога влезах в пубертет? Какъв въпрос? Еми така, 14. На 14, това е 8-ми клас чак. Еми аз бях малко задръстена. Чакай бе, то е добре. Добре, аз също бях задръстена, но в пубертета влязох в 7-ми клас, може би. 7-ми клас, но 8-ми клас се сдуха много. 8-ми клас беше пикът. Мисля, в моя клас те доста по-бързо се развиха от мен. И при мен беше същото. Доста по-рано започнаха да излизат напред-назад по кафета, гаджета вече си имаха. Аз стоях вкъщи, учих си уроците и още взето си играех с кукличките още. Аз кукли не съм си играл на 6-ти клас при нас. Момичетата вкъса почнаха много така да се развиват чисто физически. Да. При което момчетата обръщаха внимание само на развитите момичета, което беше супер депресиращо. Да, и затова трябваше да станем леки зубърчета, нали? Аз също бях леко зубърче, но леко. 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 Добре, имал ли си сблъсък с някакви такива страшни истории с алкохоли, наркотици? Такива сложни неща. А тъй като днес е между другото е деня за борба с наркотиците. Да, деня в който го снимаме е деня за борба на наркотиците. Да, по темата никога не съм била в такава среда, никога не съм изпитвала желание да пробвам нещо такова или да се занимавам с такива неща. Но пък винаги ми е било интересно да гледам филми по темата и затова супер много се бях амбицирала да търси филми, които са свързани с наркотиците. И се образовах. И се образовах, да. Това е много хубаво. Ти образоваха ли те за нещо? Да, разбира се, те винаги са обръщали внимание на тези неща и са държали да бъда информирана за тези работи. Дори искам да ви кажа, че в момента, в който нали, вече тинейджерските ми години бяха в своя пик. Избушуваха. Нали, съвсем нормално е вече съучениците да ходят по лагери напред-назад, да, което да. Означава, че се събират вечерата и си купонясват. И ходеше ли по лагери? Не ме пускаха никакъв. Рядко съм ходила. Ние всъщност ходихме на конкурси в други градове и вечерите се събирахме и с... Музикални. Да, на музикални. Вечерите се събирахме, разбира се, имаше биричка това онова. Биричка ние сме. Да, и дори родителите ми преди да замина на такива лагери, винаги си казали, ето я биш моето момиче, това е бира, това е водка, това е не знам си какво, това е не си какво. Пробвай, да видиш какво е. За да не ти се случат неприятни неща после от прекалената им употреба. Но като цяло никога не съм се интересувала от тези неща, никога не съм вълнували, аз не пия или ако пия, то е много рядко и то примерно една чаша вино и това е макс. Okay. Същото важи и за наркотиците. Аз бира пия сам. А ти имала ли си такива периоди? Аз помня, че с учениците, с учениците ми бягахме от час по музика и ходихме да пием бира в парка. Това беше нашето лудо тинейджърство и бяхме много лоши деца. А това се случва примерно 11-ти клас, нещо от този сорт. Не като да сме били супер лоши деца, всички ги пускаха на купони, мене не ме пускаха никъде. Аз съм отгледана легално в 10 часа вкъщи. Да, майка ми не ме пускаше никъде. Не бях се напивала до първи курс студентка. Даже тогава отидохме с Джули. Аз си казах, Джули, виж се, аз не съм се напива никога при живота. Искам да се напием с тебе двете, за да знам какво е чувството най-малкото. Да знам, нали, все пак, аджаба, какво е това? Отиваш в университет. Да, ставаш алкохолик. Не, става просто, и пробваш всичко. Аз бях супер консервативно гледана. Значи, нито съм ходила по партията, нито бях пробвала някакви наркотици, нито бях пробвала някакво пиене. Абсолютно нищо. С момчета не съм имала нищо, обща имала съм някакви гаджета, но те бяха.
Финито! Толкова. Цялото се е период на опит. В някакъв момент си казваш, супер сдухан съм. Говорил съм с мои приятели в последствие от тези, които ходеха по партита. И те ми казаха, ми магния в един момент спряхме да те каним, защото знаехме, че майка ти не те пуска никъде. Тоест малко или много и аз бях аутсайдерът. Но в момента мога да го оценя. Някакси хично съжалявам, че не съм се сблъскала с всичките тези напивания, надрусвания и така нататък на крехка възраст, защото мисля, че щяло да бъде леко деструктивно. Добре, какво мислиш, че... Кой мислиш, че е най-големия урок, който така можеш да научиш в тези години? Защото аз веднага мога ти казвам за мен. Моята вечна драма в тинейджерските години е, винаги е била свързана с това, че не съм се чувствала добре сама. В смисъл, така винаги съм търсила чужда компания, да бъда някъде с някого, независимо от какво. Това да остана сама беше нещо супер депресиращо. Нещо супер депресиращо, това не ме караше да се чувствам добре. До момента, в който не осъзнах, че съм си напълно достатъчна сама за себе си и нямам нужда от никой друг, който да ме кара да се чувствам щастлива, пълноценна и да си живее живота щастливо. Всъщност да. Това е била драмата и затова съм сменила толкова много компании през годините, толкова много хора, с които между другото до ден днешен не съм намерила човек, с който да остана приятел и с който да си поддържа някакви отношения. Аз така както бях се загубила цялото самочувствие след 6-ти клас, това ли не бях достатъчно развита, за да бъда харесвана. Mm-hmm. В 8-ми клас попаднах в една среда, в която всъщност се оказа, че съществува в класа ми момче, което не харесва и аз се чувствах като попарна, защото това за мен беше тотално невъзможно, при което бях споделила на майка ми. Майка ми тогава разбра, че имам проблеми с самочувствието, при което майка ми седна и си поговори с мен на широко и на дълбоко за това, че човек трябва да има самочувствие и че трябва да вярва в себе си. Оттам стартирахме една процедура именно по това да си говорим всяка вечер преди да заспя по 30 минути. Тоест тя идваше в стаята ми, аз съм вече в леглото и всяка вечер си говорихме по половин час на всякакви теми. Какво се случило днес, как съм се чувствала и така нататък. Беше малко като личен терапевт мама, което много ми помогна, но и аз съм имала периоди, в които съм блъскала, тръжкала врати и естествено съм се карала с нашите. Е, разбира се, всеки има такива моменти. После стигаш до момента, в който си казваш, Боже, мама е била права за всичко. Да, това е винаги. А сега може да те предизвикам нещо, всички хора искат предизвикателство. Да, предизвикам. Айде да покажем по една твоя, по една моя тинейджерска снимка от най-пократителните ни години. Това е сериозно предизвикателство. Това е сериозно предизвикателство. Ами, ето, гледайте. Да. Надяваме се да не сте се отчаяли от миналото ни аз. Ние се отчаяхме. Не толкова. По-скоро трябва да разберете, че нищо не остава същото. Колелото се върти. Тези, които Абсолютно, може би ви се подиграват, сега ви се присмиват, един ден ще бъдат на вашето място и вие ще сте звездите на деня. И ще чувствате добре. Ами да, защото... Важното е това човек да е щастлив всъщност. Тоест, да. Това, че се чувстваш депресиран в някакви моменти или си казваш от това колко е фатално, всъщност въобще не означава, че така ще стане цял живот. Колкото деструктивен да ти изглежда света и си мислиш, че никой не те разбира. Е целият извод на това, което аз мога да направя, че колелото се върти. Върти се. И ви пожелаваме да не сте депресирани за дълго, защото няма как да не си. Или ако сте депресирани, то извлечете максимално ползите от това нещо. Приемете като опит. Да, и като нещо, което наистина ще може да ви направи по-силни и утре няма да се чувствате така, защото вече сте го живели. Абсолютно да. Така че, надявам се това да ви е харесало, което сподели. Надяваме се да ви е било полезно. Да, полезно и ако искате още такива искрени разговори, искрени разговори, може да ни оставите вашите предложения в коментарите, за да направим такива видеа за вас. Хайде, чао от нас, всичко е хубаво и да се усмихвате и да се щастливи. Чао!